Здравей! Сега ще снимам видео за това как правя ето тези панделки, които ги слагам на фибички. Много красиво стават и техниката е много лесна. Изрязвам си такива парчета с тази дължина от лента. Ето я, която купувам готова. Много е красива, на рози и леко винтидж стайл. Така, след което тук по средата тропосвам. Преди това съм я изгладила с ютията. Ето как тропосвам. И издръпвам конеца, така че да се нагъне панделката. Ето как стана. Хоп! След това затягам леко. Да. За да държи. И ето как се получи. След което взимам едно от тези подготвени лентички, парче, което ще зашия ето тук по средата. И ето как ще стане. Много приятно. И какво правя? Взимам ето така лентата от задната страна и поставям лентата тук. Сега ще я зашия, след което обръщайки я от лицевата страна, ето как се получава, леко ще я наместя и ето готово. Значи тук я зашивам. Това е. Продължаваме сами. Ето какво се получава. Изплела съм филите и ще ги залепя така. Хоп. Много красиво стои. Или пък така. Този конец ще го скрия, разбира се. Чао! Благодаря за подкрепата!